В древността тук е съществувал тракогръцкия град Бизон, един от най-важните центрове на Черноморието. Днес се намираме на 3 км южно от Каварна, за да разгледаме една от най-големите забележителности на града, а именно нос Чиракман. Смята се, че през 1 век преди Христа голямо земетресение е разрушило по-голямата част от носа и го е потопило в морето. Точно поради този факт това място е обект на голям интерес от страна на археолозите. Тук са открити множество останки, средновековен некропол, крепостни стени и базилики. Аз съм говорещата с вълци и днес ще ви разкажа най-интересната легенда, която витае на това място. Преди да ви разкажа легендата за нос Чиракман, искам да споделя първите си впечатления от това място. Посетихме Каварна преди обед. За мен това беше първа среща с града и почти веднага поехме към носа. Не останахме да разглеждаме улиците и центъра. Нещо ме теглеше направо към високите скали над морето. Още отдалеч си дадох сметка защо хората са избрали точно това възвишение преди хилядолетия. От тук се вижда огромна част от крайбрежието, а хоризонтът сякаш няма край. Има особено усещане за простор и свобода, което трудно напуска човек, дори след като си тръгне. Пътеката е сравнително лека и добре обозначена. На места е камениста и има изкачване, но не е от онези маршрути, които те карат да гледаш непрекъснато в краката си. Напротив, постоянно те изкушава да спреш и да погледнеш морето. Най-силно ме впечатли мисълта, че стъпвам по същите земи, по които някога са вървели траки, мореплаватели и търговци. Тук са издигали укрепления, наблюдавали са корабите по Черно море и са градили живота си върху тези скали. Когато човек застане на върха, миналото вече не изглежда толкова далечно. И точно на такова място, където вятърът идва от морето, а всяка скала крие своя история, се е родила легендата, която ще ви разкажа днес. Не, каква красота! Направете си гледал. Хора, преходът към нос Чиракман е около 2 км отиване и връщане. Това трябва да се знае. Терена не е сложен, но трябва да се дойде в топлата, в ранната част на деня, тъй като после става много горещо. Няма да ни паднеш там от другата страна. Но виж, сега не е горещо. Хайде, иди ми да продължаваме. Още малко. Още 500 метра имаме изпитал. Здравей, приятелко! Мамо, дай му вода, горкото! Мамо! Щенурката нинджа!
съм вече на самия връх. Мястото е уникално. Има туристи. В по-големия си процент не са българи. Хората ценят красотата. Вълшебно е просто. Спри го и ще ми направиш една снимка сега. Чакай да ти го наглася за снимка и после мама ще снима на знамето. Някога върху нос Чиракман се издигал богатият град Бизоне. Каменните му стени се виждали отдалеч. Пристанището било изпълнено с кораби, а жителите му вярвали, че няма сила на света, която да ги пречупи. С годините богатството нараствало. Хората започнали да се хвалят, че градът им е по-могъщ от морето, по-велик от вятъра и почти равен на самите богове. Тогава, според старата легенда, дошло предупреждението. Една нощ над скалите се разнесъл странен тътен. Морето се отдръпнало навътре, птиците напуснали брега, а рибарите отказали да хвърлят мрежите си. Старците разбрали знака и призовали хората да се смирят. Но никой не ги чул. И тогава небето потъмняло. Земята се разтърсила така, сякаш самия свят се разпада. Камени кули се сгромолясали, улиците се разцепили, а огромни части от носа се откъснали и полетели към морската бездна. За една единствена нощ гордият Бизоне изчезнал. От тогава се разказва, че това не било просто бедствие, а присъда над човешката надменност, че морето погълнало града, за да напомня на всяко поколение колко кратка е славата и колко могъща е природата. А когато застанеш на върха Чиракман и погледнеш безкрайната синева, неволно се питаш дали под тези вълни все още не лежат останките на наказания град.